Здравейте, приятели! Това, както виждате вече, е третото видео. Днес обаче темата ще е нови придобивки. Имам два нови лака и една... Ако гледат момичета, ще е интересно, но ако са момчета, няма да им е много интересно. Затова лаковете ще ви ги покажа и как изглежда на локът и ще ви покажа как работи писалката. И така, започваме. И така, започваме с първия лак. Гледам, че за опаковката. Ето така изглежда опаковката. И този е цвета. Така изглежда цвета и самия лак. Ето. Номерът му е... Само да погледна. Не мога да го разчета. Така. Така, отворих го. Пред вас го отварям. Тук ще го оставя. И ето, сега ще ви покажа как изглежда на локътя. Целият локът. Ето. Може и да не виждате. Ето така изглежда на локътя. Това е нещо като безцветен лак, но е също не си да толкова хубав. Другият лак изглежда ето така. Някаква кварцова роза. Мисля, че тук пише. Кой е? Ето така изглежда лака. За тези, които се интересуват, мога да им кажа как се казват двата лака през писалката, как се нарича. И за линкове не знам дали ще мога да намеря, но ще се опитам и ако намеря ще ги сложа в описанието. Така, ето, отварям пред вас и другия лак. Ой, малко повече сложихме, ама както и да е. Така или иначе, после ще го стрия. Ето как седи лакът. Не знам дали се вижда много. Ето. И така. Това бяха двата лака. И изъква между другото много бързо. Този, който сложих на палеца, ето този, изъкна изключително бързо. Но за този блестящия не съм сигурна колко време точно ще отнеме, за да изсъхне. Сега идва ред на последното. Това е писалката, или по-точно писалка коректор на Avon. И с него сега ще ви покажа как работи. Такава е, защото съм я използвала вече. Вътре мисля, че има ето. Нанасяте извън пръста. Чакайте, че тук на камерата не ми е много удобно. Ето, изчистихме пръста, остана на локътя. И аз съм наистина изключително много доволна от всичко. Показвам ви пак всичките неща. Този е първия лак. Цвета му... Не знам как да го произнеса. Ето. Но ще го има в описанието долу. Този цвят наистина много ми харесва. Този цвят също. И тази писалка, наистина съм много доволна от нея. Тя се води нещо като коректова писалка, или по-точно писалка коректор, както се произнася наистина. И
това бяха всички нови придобивки. Надявам се клипа да ви е харесал и да съм ви била поне с малко полезна и интересна. Както ви казах вече няколко пъти, отдолу в описанието ще има всички, ако успея да намеря линковете на тези 3 продукта, ще ги има в описанието, а пък ако не, ще ги има имената на 3 продукта в описанието долу. Може да ги копирате, да си ги напишете и да ги въведете в Google, може и да ви излязат. И това беше. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ще се видим отново скоро. Най-вероятно това скоро сигурно ще е... Може би пак днес, съм се наумила днес да снимам 2 видеа. Това е първото. След малко ще видите второто. И това е. Довиждане!